като научим кучето да хваща лаго, кажи речи на 90%, просто като ги пуснем и след това го свикнем да ги хваща докато сме надвесили, така и просто да створим пръстчетата. Сме сложили лакомство между пръстите и просто така ги разтваряме и ги хваща. Може да започнем да учим да се правят тези неща не само в движение, но и в различни позиции спрямо нас. Разбира се, първата позиция, в която учим Magic Hand, пак казвам, не е държат на кучето да е седнало, но първата позиция е когато кучето е пред нас или ние сме пред кучето. Следващата позиция, отново на едно място, е кучето да е на нас. Ето така. Без да се движим. И след това добавяме движение, като отново започваме от това първо кучето да е пред нас, ние да се движим така и да пускаме точно в момента, в който направи една-две крачки. И в последствие искаме движение да бъде до нас. И в това оператор не обичаш тази гея. Да бъде до нас точно. То някои хора може да им бъде трудно, или на някои кучета по-скоро може да им бъде трудно да се стават така малко стилредно. Когато това се случва, просто означава, че кучето не е тренирало достатъчно тренировките с примамка, които са да следва ефикасно ръката ни, различни завъртания, равномомично, така например, така, после и от другата страна. Ето едно упражнение, за да свикнем кучето да се движи от двете ни страни дори. Браво. И се път от тази страна. Браво. Браво. Опа. Аз го пуснах малко гадно. Но да, кучето не иска да застане до нас или му е трудно да застане до нас. Дори не става просто движение да го правим, просто да стоим на едно място и да бъде до нас. Трябва малко повече да поработим върху класическите тренировки с примамка. И не само да тренираме с едни ривни стани, за нещо лошо, но така. И това е нещо, което е хубаво кучето да може ефикасно да прави. Браво, да става, да ляга и да сяда, като следва лакомство. Но освен това е хубаво да може и ето така прави всякакви такива неща, да следва безкомпромисно ръката ни и лакомството, което държим, защото тогава вече ще ни бъде много лесно да го поставим в позицията до нас. Ето тя, Кая, много ефикасно се завърта и следва ръката ми, даже може отдолу да минем. Браво на момичета! И тъй като имаме тази основа с нея, мен ми е много лесно да ви кажа застани до мен и да се движим също така. Назад все още не можем имате, но и до там ще стигнем, ще направим видео специално за назад. Така ще тренираме от тази страна. И сега тренираме и от едната страна. Да го изпуснахме. То проблем за нас тук, защото не ги пускам както трябва от тази страна. Мен ми е малко неудобно. Трябва момичета, да. Сега тестваме трябва. Браво.
ако не ги изпускаш. Това го хвана и бамфна. Три и изпусна.